Здравейте, приятели! Както виждате, днес готвиме от кавала. Не съм готвила доста време от кавала. Не, че не сме идвали, но просто си имахме други задачки. Затова с нетърпение днес пристигнахме и с нетърпение бързам да влезна в кухнята и да ви покажа нещо гръцко. Какво съм ви приготвила за днес? Ще си направим едни прости телешки кюфтенца. Това са гръцки кюфтенца. Защо гръцки? Защото може да си ги поръчате във всяка една тяхна таверна. Дори повечето таверни си имат, да не кажа всичките, своя рецепта с различните подправки, с различните тайнички вътре, които естествено само те си ги знаят. Но тази рецепта ми е от колега грък. За това, че проста е, семпла, но е много вкусна. От какво се нуждаеме? Хубава телешка кайма, лук, като за всичките кюфтета, няма начин кюфте без лук да мине, както така и кюфте без магданоз, риган, сол, яйце. Кюфтетата ще бъдат на скара, в случая ние сме с грил тиган, но това не ни пречи да има яйце. По принцип ние в България яйце слагаме на пърженото кюфте, но пък всъщност какво е яйцето за каймата? Това е лепилото, което споява каймата и ни дава да се пръска. Затова, че няма нищо лошо. Щом така си го правят, значи си е добре. Сол, риган, галета. Галета ще си сложим зехтин и малко студена вода. Понеже имаме суха галета, водата е за да може да набъбне галетата от нея. Какво ще направя аз? Аз ще си смеся яйцето и водата. Искам да си ги разбия хубаво. И ще си сложа дори и солта към тях. Каймата няма нищо, нито сол, нито подправки, абсолютно нищо. Само кайма си е. Затова, че в случая аз ще си сложа, може би, чайна лъжичка сол. Също така ще си сложа и чайна лъжичка риган. Накъде гръцка рецепта без риган? Няма такава. Щом и гръцката салата е с риган. Така, запазена марка си е този риган. И да ви кажа, има разлика. Български, гръцки, наистина има разлика. Така, друго какво си слагаме? Слагаме си 2 супени лъжици зехтин. Дори мога да ви кажа, тук нещо, което е много лесно да го направите. Който има малък чопър, такъв с който се режеме лук, магданоз, който използва, може направо да си сложи всичкото това нещо, вода, яйца, риган, магданоз, лук и да си го нарежи с чопъра. Така, сложихме си така мокрите съставки, течните, просто ще си ги разбия. А при каймата ще си сложа нарязане на ситно лук. Наистина е нарязан много наситно. Дори препоръчвам да бъде нарендосан, който не може да режи ситно. Галетите и магданоза ще си ги сложим при каймата. Аз мисля, че е готово това нещо. И дори ще се пусна да се загрее вече грил тигана. Понеже е хубаво, когато слагаме месо, кюфтета, каквото и да е на скара, на грил тиган, да е много добре загрята, за да може да се запечата веднага самата, да получи една хубава коричка от самото слагане на месото. Самият допир месо, контакта, месо, скара. Така, изсипваме си разбитите течни неща тук. Слагаме си лука. Магданоз и галетата. Съвсем по рецепта, но просто пък е много вкусно. Така, в случая, ако нещо е по-речишка каймата, аз съм си оставила и галетата за екстра, ако има нужда там от половин лъжичка да се добавя, понеже и яйцата са различни. Всеки знае, че това нещо. Така, почваме да месим. Всичко сме си добавили. Помесваме си каймата и си правиме кюфтенца.
които стават много сочни. Дори е хубаво каймата да бъде микс, в смисъл ако може да отврата, комбинирано с някакво друго месце, примерно плешка, бут, нещо такова. Шоу, бут, свинското шоу. Шоу и врат е добре. Хубаво е по принцип, когато ползваме кайми, правиме такива колбаси, суджуци, луканки, пълнени, кюфтета, каймата ни да бъде мазничка, да има едната част да е от мазно месце. Понеже самата мазнина вкусява вече самия готовия продукт, който ще правим от кайма. И в случай тази галета, когато има такава мазнинка вътре, галетата изпълнява свойството да задържи тази мазнина вътре в самия продукт и той да стане сочен. Мазнината прави сочно кюфтето. Така, аз мисля, че нашата каймичка е готова. Сега може да се разделите. Мисля, че от това количество, това е половин килограм кайма, ще излезнат 6 кюфтенца. Първо да се направя, да са еднакви и после ще си ги разплескам, да сме сигурни. Който обича телешка кайма, телешки кюфтенца, може да пробва рецептата. Тук е момента да благодаря на моите прекрасни абонати, че гледат моите видеа. Благодаря ви за времето, което отделяте за моите видеа. Благодаря ви за хубавите коментари, много сте позитивни. И благодаря ви, че уважавате и новото каналче. И там сте много активни. Много съм ви благодарна, за което точно вие правите канала, помагате на канала да се развива. И стимулирате и нас да правим хубави видеа за вас. Долу-горе. Не, аз ще се разхвърля, да може да са по-големички, защото когато кюфтенцето е на скара, е хубаво да е големичко, да е сочничко. Да, както трябва да е. Е така. Все пак ви си определяте големината на кюфтенцата, колко да бъде. Така, котлона с скарата са включени, просто изчаквам. Как да разберем кога скарата ни или скара тиган, в случая грил тиган, когато изпуши вече, когато почне да се дига така, дим от него, това значи, че е хубаво загрял и можем да започнем самото печене. Понеже ако сложим нещата на незагрял тиган, температурата веднага на повърхността на тигана ще падне от студените кюфтета и кюфтето ще почне да отделя дори и от соковите. И ще може да стане като варено, буквално, първоначално, като загрее наново. Затова изчаквам да е максимално горещо, за да не се получи това нещо. И е хубаво с ръкавички, когато са месика има много удобно, не лепне нищо. Така, тук единственото нещо, което ще направя, ще си намазниме малко грил тигана. А защо не е направо самите кюфтенца? Може и самите кюфтенца да си намазниме, без значение кое от двете ще бъде. Вие си избирате. Така. Да, аз мисля, че топлината е напълно достатъчна. Само искам да си забърша ръцете. Да си взема малко мазнина, да си намазня, да не си свалям предварително ръкавиците. В случай ще се намазня кюфтенцата. Така. Просто е хубаво да има някаква мазнинка. Било тигана, било кюфтенцата, няма значение. И започваме да печеме.
Ето, звука, който трябва да се чуе, той се чува. Само да спуснем аспиратора. Печеме всяко кюфтенце по 3-4, максимум 5 минути и обръщаме. И ще ви издам една изненада, че ще ви направя, в момента ви приготвяме страхотно интересно видео за другия канал, за това, че бъдете в очакване. И слагам последните кюфтенци и чакам 3-4 минутки да си ги обърнем. Ето, че от втората страна вече са готови. Сега малко ще ги завъртя така на една страна. Ще ги наредя. И този хубав сок, който се отделя в грил тигана, сега ще ви кажа, ще си го оберем с гръцки питки. В смисъл ще сложим една питчица или две, да обере самата мазнина от тигана и хем да се препечат. Ето това. С какво може да си ги поднесеме? С горчица. Просто стават много вървят. Ще изчакам питките. Искам само да ви покажа, искам да щупим едно кюфте, за да видите колко е сочно самото кюфте. Пари още, няма как да го опитам, затова че да изключим аспиратора. И това беше моето предложение за гръцки телешки кюфтенца, които може да опитате и в къщи, и във всяка една гръцка таверна, идвайки в Гърция. И ще се радвам да харесате моето видео, който не е абониран, а гледа да се абонира. И не пропускайте новия канал в YouTube след 40. Това беше от мене. Чао и до нови рецепти!
сочно.